Враца става за ден столица на хип-хопа. Най-добрите български хип-хоп изпълнители ще си дадат среща на 9 юни събота от 18 часа на откритата сцена в парк Дъбника. Градът ни е домакин за поредна година на мащабното хип-хоп събитие Rock in the Walls. В тази годишното издание на фестивала участие ще вземат и двама графити майстори. В рамките на няколко дни те ще облагородят две градски пространства, част от регионалния исторически музей и фасадата на училище Никола Войвод. Времето няма да попречи на забавлението, категорични са организаторите. При дъжд, фестивалът ще се проведе в Младежкия дом. Събитието се организира с подкрепата на Община Враца и Превантивно-информационния център. Целта на феста е да се запознаят младите хора с хип-хоп музиката като възпитателна ценности и графити изкуството като изящна стенопис.